Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в първи епизод на играта Cooking Simulator. Преди да започнем, знам, че други хора са снимали на нея, но ми се стори интересна и пожелах аз да я пробвам. Така че, ако желаете да гледате още на нея, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. И така, хора, добре дошли в моята прекрасна кухня. Сега имаме 3 минути да се подготвим. Какво има да се подготвим? Направо да започвам. Нека видим и каква ще бъде първата поръчка. Опаля! Окей, имаме пъстърва. Първо трябва да извадим 200 грама пъстърва от хладилника. Така, къде е тя? Ето тук, вземам я. Ще я поставя на тази дъска, след което затварям хладилника. Вземам една огромна чиния. Поставям я ето тук, след което поставям и пъстървата вътре. Сега трябва да я мариноваме с черен пипер, мащерка и копър. А откъде мога да ги взема тези неща? Оле-ле, мале, откъде? А, ето тук. Така, първо беше черния пипер или какво? Чакайте да го взема. Ето така, да, 5 грама черен пипер. Хайде, върху рибата. Веднъж, два пъти, три пъти, 4, 5 грама. Чудесно, поставяме го това. След което, 5 грама мащерка. Къде? А, ето я. Чудесно. Също така, тези неща се хабят, така че трябва да гледам колко имам. И да не вземат да ми свършат. Опа, един път не оцелих. 5 грама, чудесно. Оставям отстрани. И сега ми трябваше копър. Ето така. Колко грама беше? Оле-ле, мале, 5 грама. Бързо, хора, това е огромно напрежение. Така, 4, 5. Готово. Ето тук имам една. Добре, вземам я. Слагаме рибката вътре и колко време трябва да я държим така? 90 секунди. Окей. Слагаме и чакаме 90 секунди. Процеса можем да го следим върху името на самата рибка. След това трябва да добавим като подправка и хрян. И сме готови. Чакайте, още колко има? О, добре. Мале... 3 минути и 37 секунди имам, за да довърша тази рибка. Ух! Изглежда просто, обаче не е така. Надявам се да се хареса от клиентите, защото все пак аз получавам пари за това. И ако на тях не им харесва, няма да плащат. Добре, мисля, че е готово. Да я върнем ето тук. Сега трябваше да го опърна. Айде! Пляс! Готова е рибката. Да изгасим котлона. What? Ето така, добре, изгасене. А сега, откъде мога да намеря хрян? Ето тук. Добре. Виждате ли парата, която излиза? 5 грама. Така, бързо. Опаля, готово. 5 грама са сложени. Друго какво трябва да сложим? Трябват ни лимони, четвъртинки и като за финал ни трябва 6 грама магданоз. Окей, бързо да вземем едно лимонче, ето така. И ни трябват 4 парчета. Мале, дали ще го накълцам като хората? Чакайте малко. Ето така. Добре, хайде. Идеално го нарязах. Добре. Поставяме ги вътре. Ето така. И след което отиваме за магданоз. Трябваха ни 6 грама, ако не се лъжа. Те са по 2 грама едното. Окей, 6 грама. И ние сме готови. Поставяме тук. Опала. Така. Я да видим дали това ще се хареса. Окей. Идеално. Мале. За време получих максимално звезди. За вкус 3 звезди. Аз какво съм виновен? Това сте си поръчали. И финалният резултат са 3 звездички. Плюс че печалбата ми е 39 парички. Първо, гостите са платили
31, след като са ми дали бакшиш 3 и накрая, защото са ми върнали чинията, съм получил 5. Идеално! Като имаме и комплименти. Първо, подправките са перфектни. Второ, не сме се справили много добре с пърженето и температурата е била перфектна. Мисля, че се справих много добре като за първа поръчка. Оле-ле, какво ли ще ми дойде сега? Опаля! Имаме паржола от сьомга и варени картофи. Окей, първо трябва да извадим филе сьомга от тук. Къде стои тя? Къде е тази сьомга, бе? Ето тук долу, може би? Не, what? Ето го, бе. Филенцето. А това колко грама беше? На мен ми трябва 210. А, добре. Идеално, затваряме хладилника. Поставяме го тук. Бързо за чиния. Така, вземаме. Направо я поставям тук. След което вземам рибката. Тъй, ще ни трябва 5 грама сол. Къде беше солта? Аз не съм я използвал до сега. Ето я, бързо. 5 грама сол. Опаля. Максимално бързо я слагаме. След което черен пипер, 5 грама. Окей, мале хора, ще ви направя и вас готвачи. Опа, поръсваме. Тъй. Някой път може да се пробвам да направя нещо от играта в реалния живот? Искате ли да пробваме такова предизвикателство? Така. След което добавяме един тиган. Тъй. Тук. Взимаме рибката вътре. Ще ни трябва 10 мл олио. А къде мога да го намеря него? А, ето го. Добре, чудесно. Така, 10 мл. Не ми дава да го поставя. Защо? Може би трябва да разкарам рибката отвътре. Да пробваме. Хайде. What? А! Сложих 9. Мале. Абе. Колко станаха? 12. Окей, няма значение. Тъй. Поставяме го. И след това отиваме върху котлоните. Нека ги включим. Така. Чакаме. Къде ми отиде? Той. Аха, ето го. Трябва 60 секунди от едната и 60 от другата страна. Така, докато чакаме да видя какво трябва да приготвя. След това 1 литър вода в тенджере. Ох, мале. Това обаче е почти готово. Знаете ли какво? Първо ще го изчакам него. Не мога да върша 1000 неща едновременно. Времето минава твърде бързо и ме е страх да не го прегоря той. Сложих малко повече олио, но се надявам това да не е чак толкова голям проблем. Окей, от едната страна е готово. След което го пляскаме наобратно. Мале, не! О-оу. Това няма да завърши добре. Така. Аре бе, брат! Не бе! Шшшт! На другата страна. Аре, поди като хората! Не! Окей, най-накрая падна като хората. Мале, оплаших се. Ако беше наживо, щеше да ми е по-лесно да го обърна. Оле, мале. Опасявам се, че тази рибка няма да се хареса много. Майя препекох от едната страна, какво мислите? А гледайте какво черно стана. Оле, ужас. Колко време имам всъщност? 3 минути! Бързо тенджерето! А, тенджере. Къде ма тенджере? Къде те го намеря той тенджере? Ето от тук отдолу. Така, колко време има за това? Така, има време. Да пълним вода. Така. А, what? Бързо. 1 литър ни трябва на нас. Не, спри! Пшшт! Спри ме вода! Той дали не е готово? А, все още не е готово. Добре. Трябва ни 20 грама сол. Колко му остава на това? Защо е толкова бавно? Добре, няма значение. 20 грама сол. Бързо. Слагаме. Мале, напрегнах се брутално. Малко повече сол. Съжалявам. След което
300 грама картофи. Айде бе! Напрягам се като го гледам. Бързо, бързо! Така, готово е. Поставям го ето тук и отиваме за 300 грама картофи. Айде директно от чувала. А, това са само два картофа. След което къде трябва да го сложа? Аха, пак на той. Включваме. Готово. Можех да го правя едновременно, но за жалост не се съобразих. И после тия картофи трябва да ги добавя към рибката. Това е твърде горещо да го пипна с ръка, затова трябва да вземем това. Ето така, хайде в чинията сега. Обръщаме. Мали, не оцелих чинията. Въй, въй, ще го ядат от пода. Не. Мале. Пак застана настрани. Абе да ти се не види гадната риба. Имам една минута. Окей, за една минута мисля, че ще съм готов. Или пък не. Айде картофки! Айде по-бързо! Варете се! Добре, мисля, че ще им го дам с леко закъснение. Ако бях започнал и двете неща едновременно, щях да се справя. Но уви, не го направих. 10 секунди. Еми, съжалявам, обаче имаме леко закъснение. Нищо. Поне се надявам да им хареса. Така... Опа, готови сме. Овертайм. Имаме нова поръчка. Това никой не го е видял. Никой не го е видял. Твърде горещ този картоф. Така... Добре, оцелихме това. Поставяме. Кой от двете? Аре, заминавай, заминавай! Вижте колко добре се справихме! Имаме огромен бакшиш! Използвали сме твърде много олио. Ами, знавам, ама какво да се прави. Съжалявам. Добре, бързо следващата поръчка. Бързо, какво стана с екрана? Щупи се. Мали, много лошо. Отново имаме пастърва. Така. Вземаме я, затваряме. Слагам в една, ето, такава чиния. Хайде бе, хайде бързо. Чиниката. Мале, добре, че не се щупи. Защото тук се чупят чиниите. Така. Трябва ни черен пипер. Не видях колко грам обаче. Сложих един, трябва ни 5 грама. Добре. Оп. Айде де, 4, 5. Супер. След черния пипер. Къде си, къде си, къде си? Ето те. Някой свири отвън. 5 грама. Аре да не сложих ли 5? Какво ти става бе игра? Взимаме и копъра. Хайде. 5 грама копър. Така. Готово. Сложене. Това отива тук. След което трябва 90 секунди. Добре. 90 секунди тук. Трябваше да го бейкнем, а не да бъде на това. Няма значение. След което отново ни трябва хрян, но през това време можем да подготвим лимончето, като искат 80 грама. Да бъдат нарязани на по 20. Пак четвъртинки. Окей, това го можем. 1, 2, 3. И едното стана отвратително, ама какво да се прави. И после отново ни трябва Макданос. Окей, ами единствено няма да им хареса това, че е на тиган. Ама какво да се прави. Все пак виждате, че вече съм малко по-организиран и си правя нещата доста по-бързичко. Така, готово е, гасим. Къде отиде? Не, мале! Бързо! С
какво мога да го вдигна от земята, бе? Шпатулата ми! Окей. Това няма да бъде най-вкусната риба, за жалост. Пляк. Съжалявам, ще има малко вкус на пот и обувки. Мале, каква лудница е. Остават ни 5 грама хрян. Ето така. Опа, муцка. След което добавяме и лимончетата. Макар и с доста грешки, успях да го направя изключително бързо и дори ми остана време. Цели 3 минути. Поръчката! Изпълнена! Окей. Очаквах вкусът да ни допадне. Все пак има добавени обувки, има мръсоти от пода и... да. И трябваше да бъде изпечено във фурна, но аз реших да го сложа на тигана. Съжалявам. Ами хора, до тук ще приключвам с днешния клип. Надявам се да ви е харесало и да искате още от играта. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутончето, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!